Здравейте, приятели! Време е за нова рецепта. Какво по-вкусно от домашен козунак, направен с много любов. Днес ще ви споделя една от любимите рецепти на всички от семейството, а именно домашни козунаци с мед, лимон и портокал. Получават се изключително вкусни, ароматни и нямаме търпение само след минутка да си хапнем от тях. А на вас си пожелавам приятно гледане и се надявам рецептата да ви допадне и да пробвате. Първото нещо, което ще направя, е да подготвя маята. Вече съм си отделила 2 пакетчета суха мая. Слагам я в купичка. По принцип едно пакетче е между 7 и 8 грама. Всичко зависи от фирмата. Слагам 2 чайни лъжички захар. Добавям 150 мл топло мляко. И добавям 3-4 чайни лъжички брашно, което вече съм пресяла. И разбърквам. Разбърквате добре. Може да използвате и прясна мая, като ако ползвате прясна, добавяте едно купче. След като съм разбъркала, оставям настрани на топличко, за да се активира маята и продължавам нататък с тестото. Докато изчаквам маята, в купа съм си сложила 100 грама стафиди. Към тях добавям 100 мл топла вода и оставям на страна. В друга купа си чукам 4 яйца. Към яйцата добавям 200 грама захар. Разбърквам. Добавям и 50 мл олио. Отново разбърквам. Добавям една супена лъжица мед, който ще даде страхотен вкус и едновременно с това и аромат. Разбърквам. Добавям ванилия. В случая ще добавя течна ванилия. Около 3 супени лъжички. Разбърквам. И последното нещо, което ще добавя преди да започна да замесвам тестото и да добавя маята, която виждам, че доста е удвоила своят обем, ще добавя кората на 1 лимон и на половин портокал. Настърквам си кората на лимона и портокала и добавям към сместа.
Добавям и кората от лимонното кало. Разбърквам. И добавям маята. Ето, вижте как се е активирала и се е надигнала. Разбърквам. Маята е седяла 15 минутки на топло. Това е много важно. Затова правя козунака и в хола, защото това е най-топлата стая. И започвам да си добавям от брашното, което съм пресяла 2 пъти. Тук съм си пресяла 2 пъти 500 грама и ще добавя със сигурност още. Накрая ще ви изпиша колко точно брашно е отишло за козунака, но приблизително трябва да отиде между 750 и най-много килограм. Ще изпиша. Започвам да добавям. И е много важно да се пресее 2 пъти, за да е финно. И разбърквам. Време е вече да започна да замесвам с ръка. Като първо ще меся в купата, след което ще прихвърля. В купата е много по-лесно, защото има по-малко разстояние и много по-лесно може да съберете тестото. Няма къде да ви бяга. И както винаги съм казвала, отвън навътре. Тестото трябва да е меко, не много меко, не много твърдо. Важното е да бъде еластично. И да се работи лесно с него. Време е да прихвърля на масата. Слагам си съвсем мъничко брашънце. Прихвърлям тестото. И продължавам с месенето. Като си добавям и брашънце.
Мисля, че това ще е брашното на този етап, защото не трябва да прекаляваме с него. Ето вижте, нито е много твърдо, нито е много меко, а също е много важно, като замесваме, тестото да бъде и лепкаво. И колкото повече се меси, толкова по-добре. Като натискате и плъзгате. Ето така, по този начин. Ето вижте, започва да става лепкаво. Това е целта. Да е еластично и лепкаво. Ето вижте как се получи. Тестото е мекичко, пружинира и сега е време да започнем да добавяме към него мазнина. В случая съм си разтопила 50 грама масло. То не трябва да е горещо и започвам просто да го добавям към тестото и да размесвам. Това е най-важната част. В началото тестото ще промени своята консистенция, ще започне да става още по-лепкаво, ето вижте отдолу, но ще се оправи, ще се събере и ще стане мекичко, както в началото. Може да си помагате и с юмрук. Докато добавям масълцето, ще започна да добавям и стафидите, които вече отседих. Защото искам да има навсякъде, а не да ги сложа като плънка. Ето вижте тестото колко е мекичко, вече не лепне, еластично е, пружинира, събрано е, така че го оставям в купа и ще сложа съвсем малко олио на ръката си и просто ще го намажа отгоре. След което ще покрия с кърпа и ще оставя на топло, за да таса още веднъж. След 2 часа тестото е втасало. Сега го изсипвам. Уха е страхотно. На ванилия, стафиди, портокал, лимон. Ще го замеся
И е много еластично, мекичко, въздушно се усеща. Ухайна козунак. Сега ще си направя топченца, за да оформим. Вижте отвътре. Тези са една идея по-големи. Ще си отрежа още маличко. Замесвам. Горе-долу гледате самите топчици или парчета, които сте отрязали, да са еднакви. И сега започвам да оформям, за да заплета. Тестото е еластично и ви позволява да работите с него, както на вас ви е удобно. Правя същото и с другите топчици и се връщам, за да направим плитка. Време е да оплетем плитката. Ето така. Завивам. Даже направо ще завия в самата форма. Взимам формата и слагам внимателно, като тук ще прищипя съвсем леко карайчетата и оставям за още час, като ще покрия, за да втаса отново. Същото ще направя и с това тесто, но може би ще ми стане по-малък този козунак, но тъй като по принцип рецептата е за един козунак, но тестото втаса много добре, затова ще ми излезне един нормален и една идея по-мъничък. Сега ще направя абсолютно същото, като при първия. Ще оформя, ще сложа в
малка формичка и се връщам при вас. Ето и малкото козуначе. Покривам и него и оставям за час. Време е за финални щрихи и само след около 3 до 4 минутки козунаците отиват в фурната. Тук в тази купичка съм си разбила един белтък, защото ще ви покажа два варианта, с които може да намажете отгоре самите козунаци. Тук пък съм си отделила жълтъкът. Към жълтъкът ще добавя една супена лъжичка прясно мляко, след което ще разбъркам. И имате две възможности. Едната е да намажете самите козунаци с жълтък или с белтък. Аз реших да намажа големият с белтъкът, който ви показах преди секунда. Ето. Намазвам. Вижте колко много се е надигнал. Просто красота. Вече съм включила фурната на 170 градуса да загрява. Козунаците се печат между 35 и 40 минутки. Този козунак искам да украся с захар и с филирани бадеми. Тук съм си отделила захар и започвам да поръсвам. Аз ще сложа повечко, защото обожавам козунакът да има повече захар отгоре. Така. След което ще поръся с филирани бадеми. Вие може да оставите по този начин, но просто искам една идея по голямо разнообразие и мисля, че ще се получи страхотно. Ще изглежда по-различен. Бадемите ще придадат различен вкус и нямаме търпение да го пробваме, защото наистина ухае на козунак и то топъл, защото в стаята е много горещо. Това мисля, че е достатъчно. Ето вижте. Отделям на страна за секунда и преминавам към по-мъничкият козунак. Вижте колко добре е втасал. Беше на дъното, а сега вече започва да излиза. Него ще намажа с жълтъкът. Намазвам обилно. Забравих да ви споделя, че фурната трябва да е включена на вентилатор. Или, ако нямате тази опция, просто трябва да наблюдавате по-често. Мисля, че това е достатъчно. След което отново ще поръся с захар.
като този път, да е по-равномерно, просто ще използвам пръстчетата си. Ето така, по този начин. И вуаля! Козунаците са готови да отидат във фурната и след около 35-40 минутки ще са готови и за хапване, но ще ги оставя, за да изстинат добре и утре сутрин да им се насладим както си трябва. Оставям ви, защото трябва да ги сложа в фурната. Красота! Резултатът е на лице. Това е козунакът, който намазахме отгоре с жълтък. Вижте как изглежда. А това е този, който намазахме с белтък. И едни малки съвети от мен. Когато козунаците са готови и изкарате от фурната, не вадете веднага от формите. Оставете за около 5, най-много до 10 минутки. След това изкарайте и оставете да изстинат много добре. Тогава приберете, защото иначе козунаците ще се увлажнят и много по-бързо ще мухлясат. Няма да могат да се съхраняват. Оставете върху решетка и след това се насладете на самият вкус. Надявам се рецептата да ви хареса, да пробвате и да споделите в коментарите какво е вашето мнение за тези ароматни, вкусни, традиционни козунаци с мед, лимон и портокал. Това от мен. Пожелавам ви хубав ден, всичко най-хубаво. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Довиждане! Чао, чао!